Калоянче е царевица за първи път. Той кучан е опоскан от него. И накрая го изтръгна. И сега си го държи. Няма начин да му го вземеш. Нищо на света няма да го пусне. Да снимам. Се осъзнава кои са зранцата и кое е плявата. Калояни, това не са детка, мама. Дай кучана. Дай кучана на мама. Дай ми кучана. Ти го спиш от такова, ще падне батерията. Не, батерията ще изкъсваш. Даваш ли го? Дава го, ма друг път.